Летенето с HHC Vapes може да бъде безпроблемно, ако знаете правилата. HHC е отделна категория, така че е важно да се запознаете с правилата преди да летите. Безопасността е от първостепенно значение. Когато опаковате вейпа си, уверете се, че той е надежно съхранен в ръчния ви багаж. Батериите никога не трябва да се поставят в чекираните чанти. Освен това, имайте предвид ограничението за течности за HHC. За да улесни опаковането, Euphoria предостави ръководство стъпка по стъпка. Независимо дали разполагате с пълнители, масла или продукти за еднократна употреба, те са готови да ви помогнат. Те ще ви помогнат да осигурите безпроблемна проверка за сигурност, така че да можете да преминете безпроблемно с вейпа си. За тези, които се притесняват по време на полет, Euphoria препоръчва да опитат HT4 и CBD вейпове. Тези вейпове предлагат спокойна алтернатива, която може да ви помогне да облегчите съзнанието си на голяма надморска височина. Така че, ако сте готови да се впуснете в следващото си приключение, бъдете сигурни, че с напътствията на Euphoria сте готови за излитане. Не забравяйте да спазвате правилата, да сте в безопасност и да направите небето удобно за всички. Щастливи пътувания!